Здравейте! Вие сте с неделното предаване на телевизия Шумен. Днес сме в пълен състав, с Сузи сме заедно. Тя в последно време изчезва от време на време от екрана, но това беше защото беше в сесия. Вече можем да кажем, че нашето момиче си взе блестящо. Всички изпити ли си взе вече? Да, останаха ми още два. Очи като каза още два! Ти са останали още много. Да, още два ми. А колко взе до този момент? Четири. Добре. И средният ти успех е отличен, доколкото разбирам. Да. Това е. С среден успех, отличен, взехме 4 изпита, остават ни още 2. За сега се справям много добре. Затова, ако видите, че Сузи отсъства от екран, да знаете, че просто е на изпити. Сега да ви кажа какво ще видите в предаването. Наживо в студиото вече е доктор Галя Маринова. Здравейте, добре дошла. И казвам, вие познавате много добре. Специалист с кожни и венерически болести. С доктор Маринова ще си говорим за това как влияе зимата върху кожните заболявания. В традиционната ни рубрика Вечен календар от Тесен Ковай ще ни говори за предстоящия Свети Валентин. Така, след това наживо в студиото ще видите отново Албена Рахнева. Обещахме ви предната неделя, че ще ви покажем днес другите победители в конкурса Кралиците на красотата. Миналата неделя видяхте победителите в конкурса Мини Мис и Мини Мистър Шумен. Ще видите едно интервю с известния природолечител Емил Елмазов специално за нашето предаване. Да, това е интересно интервю. Гледайте го. Емил Елмазов беше в Шумен 2 дни и познати, които искаха да ходят при него, казаха, че всички часове за него за прегледи били изчерпани. Знаете, той практикува и рисува диагностика. А вие в предаването ще видите още интересни репортажи. Знаете, че следващата събота празнуваме кой е Трифон Зарезан, кой е Свети Валентин. Затова специално за този празник нашите много, много добри приятелки, дамите от пенсионерски клуб номер 9 в Шумен, приготвиха празнични сладки. Вижте в този репортаж как да изглежда празнично трапезата ви. И още един интересен репортаж за 10 годишнината на школата по дърворезба в Шумен. Това по-късно в предаването, а сега започваме с доктор Маринова. Доктор Маринова, зимата, когато имунитета ни е паднал и ни атакуват всякакви вируси, по принцип е тежък сезон за всички заболявания. Сигурно и за кожните заболявания това е тежък сезон, затова кажете кои от тези кожни заболявания най-силно се провокират от студа. Точно така, имунната система е много важна за човешкия организъм, тъй като от нея зависят защитните сили, с които той се справя с инфекции. Вирусни, бактериални, микотични инфекции. Всички заболявания под рубриката хронично рецидивиращи обикновено са свързани с имунен спад. А имунният спад идва през преходните сезони. Значи сезонният имунен спад идва пролет и есен, като минимума на имунитета ни е през месец февруари. Тогава човек е изтощен от зимата. Тоест сега сме на най-ниското ниво на имунитета. Сега сме на най-ниското си ниво на имунна система. И да очакваме всичките ни хронични заболявания в момента да се обострят. Да се активизират. Грипните вълни и острите вирусни инфекции, които са през този период, дори в епидемичен порядък. Тези заболявания често обострят бактериалните хронични инфекции, които имаме. Да речем един пиелонефрит, да речем болести на синусите, синуити, тонзилити, всичко това се обостря и следва бактериално усложнение на вирусните инфекции, на грипа, да речем. Току-що ме направихте диагноза на всичките хронични заболявания. Така ли? Значи, колеги, можете да чакате да излязам болнични. От кожните заболявания, разбира се, тук спадат вирусните хронично рецидивиращи инфекции. Херпеса, на който много хора не обръщат внимание, тип 1, стресницата на устната, така наречената. И херпес 2, това е гениталния херпес, полово предаван. Тези вируси рецидивират точно в тези периоди. Особено съпътстващи една остра вирусна инфекция, така че те зачестяват. Зачестиха и херпес зостерните инфекции, които също се дължат на имунен спад. В тяхната генеза най-вече се включва намалената имунна система, потисната.
имунна система. Червения вятър, който повтаря при някои хора с предразполагащи фактори и с лош терен. При тези хора червения вятър на кръка, да речем, повтаря често. Тези чести рецидиви или редки, или чести, те са също сезонни, пролетно-есенни. Заболявания, които пък намаляват защитните сили на организма, почти всички хора вече знаят, че това е диабета, едно от тях е диабета, заболявания на щитовидната жлеза, фокални инфекции, елементарни, както казах, синуити, пиелонефрити, също намаляват защитата на организма, тъй като човек, организма непрекъснато се бори с тях и ги държи в потиснато състояние, да речем, през летния сезон, но на есен те пак се обострят. Много е важно кои са факторите, които обострят заболяванията и които водят до спад на защитните сили. Имам предвид външни фактори и вътрешни фактори, които са, да речем, стрес. Психологическия остър стрес и хроничния стрес също води до отслабване на имунната система. В България май няма човек, който да не е под стрес. Определено това вече е доказано. Говорим за хората преди, в активна възраст. Точно така. Преди това беше допускано така емпирично, но сега вече е доказано. Имаше класации на професията в моята младост, в нашата младост, да. Когато се водиха професии, изложени на най-голям стрес. Висок риск. Да. Да, и така брояха ни, включително и журналистите, лекарите, бяхме подредени там в челната класация, брояха ни за изложени на вредни въздействия. Сега нямаме нужда май от такава класация, всички са изложени на вредни. За съжаление, не само тези професии, динамиката на живота също е стрес. Идват хора, много често млади хора, които живеят много динамично, пътуват, не се спират, не могат да си почиват достатъчно, не могат да спят достатъчно. Тези хора дори не усещат, че динамиката за тях е един стрес. И казват, не съм стресиран, аз съм спокоен. И същевременно виждаш, че кръка или ръката потрепват, нали, което е признак на някаква невроза. Наистина, много млади хора. Динамиката също е стрес. Мобилността, динамиката също е стрес. Друг фактор, който намалява имунната система, това е алкохола, с който пък търсим да потушим стреса и да успокоим нервите си. Много хора приемат концентриран алкохол, твърд алкохол, вечер. Почти всяка вечер, като дори не го смятат за нещо необичайно или лошо. Това е черта от народна психологията на българина. Да, познавам много хора, които наистина го възприемат така, като антистрес терапия. Антистрес. Но това намалява защитните сили на организма. Ама пък ако се бори с стреса? Да. Да изберем, казвате. Порочен кръг. Разбира се, много хора се подлагат на диети. Безбелтъчните диети също намаляват защитните сили. Рязко отслабване на телесното тегло, без да се контролира добре от специалист, също води до намаляване на защитните сили. Тежката физическа преумора при някои хора също води до имунен срив. Ето, глада го казахме, алкохола. Да, в общи линии това са. А от заболяванията, на първо място диабета. На първо място диабета. Тоест, февруари месец да избягваме, ако можем, диетите малко така, ако можем да ограничим стреса и натоварването. Точно защото така. И без февруари е най-големия спад на имунитета. Точно така. И диетите можем... да не са безбелтъчни. Това имам предвид. Защото така или иначе имунната ни система се изгражда от антитела, хуморалния имунитет, а антителата са белтъчен продукт. То ще е малко трудно да се намали стреса. То такъв динамичен живот се живее, че доста трудно ще бъде да се намали този стрес, според мен. Много начини вече има за контролиране на стреса се говори, така че той да ни уврежда по-малко, доколкото е възможно. Но така или иначе, февруари, март, с повишено внимание към здравословното несъстояние, общо взето, така, да се приготвим, да ни атакуват хронични, нехронични заболявания. Рецидивиращи. Рецидивиращи, както казват лекарите. Добре, сега
Аз така предварително, като си говорихме за вашето участие, исках да поговорим за псориазиса, защото това заболяване вече стана ясно, че има ден на болните от псориазис. Не напразно. Това заболяване се появява изненадващо, атакува хора по различни причини. Вие да ни... И знам, че вие сте един от лекарите, който го лекува и по традиционен, и по нетрадиционен начин. Единия начин традиционния с лекарствата, другия начин нетрадиционния на Джон Пагано без лекарства. Вие ще ни кажете сега как се лекува по тези два начина, но да започнем от начало, не е напразно този ден на болните е бил обявен, защото така обществото има някакво предубеждение. Поне това беше мотива на хората, които са го обявили, които слушах, към болните. За да се преодолее това предубеждение към болните от псориазис и да се разбере, че това е болест, която може да атакува всеки от нас, нали така? Тя не е наследствена. А от какво се провокира оттам да започнем тази болест? Псориазиса е едно системно, възпалително, автоимунно заболяване, което, за разлика от другите автоимунни заболявания, засяга най-вече кожата. Това е заболяване, от което боледуват от 2 до 6% от населението. В страни, където има повече динамика, стрес, струпване на много хора в един град, в мегаполисите и така нататък, това заболяване зачестява и действително се превръща в сериозен проблем. Заболяването не съществува при някои народи, като ескимоси, като индианци, като чистокръвни индонезийци. Така ли? Да. Но защо това е генетично ли? Генетично, да. Основните теории за една от теориите за възникването на псориазиса е генетичната теория. Действително, при псориазиса има фамилна обремененост. Тази фамилна обремененост варира според това дали е болен единия родител или двамата. Когато единия родител боледува от псориазис, риска за детето е до 20%. Ако са и двамата боледуващи от псориазис, риска се покачва до 75%. Тоест, за България, почти сигурно е, че при двама болни родители детето... Почти. 75% е много висок. Много висок процент. За България е 29%, средния процент на фамилна обремененост на хората от псориазис. Много са интересни нещата и унаследяването. Фактически, то е мултифакторно, полигенно заболяване. Тоест, неговото унаследяване зависи от няколко, а не от един патологичен ген. Въпреки това се случва така, че при еднояйчни близнаци да не боледува единия близнак. Най-често боледуват и двамата, като локализациите са едни и същи. Интересно е, че периода на възникване на заболяването при тях и периода на ремисии, т.е. на излекуване на заболяването, са едни и същи. Сериозно? При монозиготните близнаци. Но факта, че се случва единия да боледува, а другия близнак да няма псориазис, вече говори в полза на другата теория, че е изключително важен начинът на живот, външните фактори, не само вътрешните фактори и фамилната обремененост. И е действително така. Начинът на живот, особено в съвременността, е по-важен дори от генетичната даденост. Ами, вие сама казахте, че ето в големите градове, където динамиката е по-голяма, т.е. стресът е по-голям, вече се превръща в сериозен проблем това точно заболяване. Точно така. Защото, провокира се явно от стреса. Защото провокиращите фактори за псориазиса, те са ендогенни и екзогенни, значи външни и вътрешни. Външните фактори са, да речем, физическа травма, да речем, прием на лекарства. Има лекарства, които провокират псориазис, да речем, бета-блокери, златни соли, литиеви соли и така нататък. За съжаление, бета-блокерите се приемат от много хора по повод на хипертония и на ритъмни нарушения. Това са външни фактори. Травма, да речем, катастрофа, при която има счупване, пациента провокира псориазис, да речем, изгаряния.
Това са външни фактори. Вътрешните фактори, вече ендогенните фактори, са остър и хроничен психологически стрес, за който повече от 30% от пациентите споделят, че са го имали определено остър стрес преди началото на заболяването. Ендогенни причини са метаболитния синдром. Най-вече в късна възраст псориазис се появява при хора с наднормено тегло, с диабет. Той е свързан с исхемична болест на сърцето, съдовата болест на мозъка, заболявания на черния дроб, стеатоза, поне стеатоза задължително. Вие така, както ги описвате, то никой не е застрахован от това заболяване. Аз сега за пръв път чувам, че примерно фрактури могат да предизвикат това заболяване. Да, има такива пациенти. От една страна стреса, който той преживява човека при тази катастрофа, да, е фактор, и от друга страна самата травма. Да. А има ли някакви симптоми псориазисът? Как може да разберем, че... Да, псориазисът е заболяване, което се вижда. Тя има предвид, да, преди да се появи? Да, преди да се появи. Как може да разберем, че имаме псориазис? Не. Той веднага с появяването си дава. Трудно може. Трябва генетичен анализ да се направи на човека, дали той има това генетично предразположение. На много високо ниво. На много високо ниво. Изследвания. Така, значи наистина единственото, което можем да направим, което зависи от нас, е пак да стигнахме до стреса. Така, стреса. Ако можем да овладяваме, да контролираме стреса. Защото стреса, всичко друго, което казахте, нали, са такива фактори, които едва ли някой може да се предпази от, не дай си Боже, инциденти, катастрофи, изгаряния. Това са такива инциденти, които няма как да се предпазиш. Или от приемането на такива лекарства, които казвате ви, бета-блокерите. Да, бета-блокери. Няма как да ги спреш, когато имаш хипертония. Така, точно така, много е трудно. Провокиращите фактори са навсякъде край нас. Да. Ето, да речем, вируси. Имали сме пациенти с прекаран хепатит, след хепатит настъпва нарушение в черния дроб и следва един тежък псориазис. Имаме пациенти с бъбречна недостатъчност. Идва бъбречната недостатъчност, примерно се изважда единия бъбрек поради някакво заболяване, да, идва псориазиса след това нарушение вътрешно. Да речем, пациенти имахме с тумор на бъбрека, при който с стар псориазис, пациент, на който се премахва единия бъбрек, той влошава изключително много псориазис. Заболяването. Да, заболяването. И сега да стигнем до това, което интересува хората, предполагам повече. Може ли да бъде излекуван, защото битува едно мнение, че псориазиса, нали, е така болест, която хората си носят цял живот. Но вие пък казвате, че има хора, които се излекуват. Абсолютно. Тоест това е някаква трудно стара... е да се даде прогноза. За това заболяване е много трудно да се даде. И хабилитираните лица на високо ниво, професори, също се въздържат от даване на прогноза за това псориазиса как ще продължи от тук нататък, защото казах, че той се влияе изключително много от начина на живот на човека. Когато установим псориазис, обикновено болния, на него му се предлага да промени начина си на живот. Което обаче трудно което става постижимо. Трудно постижимо, но в случай, че стане, успех има. Лечението има успех. Джон Пагано написа една книга, която е много интересна и за специалисти и пациенти, които много също си купиха тази книга. В нея той развива друга философия, друг поглед към това заболяване, което представлява терапевтичен проблем за нас. И тук погледа е лечение по нетрадиционен начин, без лекарства. Той изтъква така 6 мерки, които трябва да вземе пациента болен от псориазис, които наистина са тежки и до някъде така променят начина на живот, но без тях не може. Той отрича лекарствата и има резон, защото всички лекарства минават през черния дроб, а патогенезата на псориазиса, да, винаги е доказвала чернодробни нарушения, които съществуват пряко.
Така че влошаването на функцията на черния дроб влошава и псориазиса. А тежките форми ги лекуваме с цитостатици, с биологични средства, кортикостероидите дават бързо повлияване, но след това следва едно така по-тежко обострене на псориазиса, така че не са желателни, макар че много пациенти ги употребяват, за съжаление. Та, Джон Пагано отрича всички тези неща и препоръчва диета, препоръчва физическо натоварване на организма, спортуване или физическа работа лека, или работа в градината, ако щете, но някакво физическо натоварване. Тъй като застоялия живот действително води до увеличаване на телесното тегло и то е свързано също с псориазиса. Друго, което в книгата се изтъква, това е дори медитация, автотренинг в насока това болния да вярва и да му се каже той да вярва в изликуването си. Да, то вярата когато, е половината победа. Така е, не надежда. Надеждата остава последна, нали? Става въпрос за една вяра, една увереност, че човека ще се изликува. Нали? И това е много важно. Това е позитивната нагласа, която трябва да има пациента. Разбира се, тя идва и от доверието към лекуващия лекар, което също е много важно. Друго, което дава Джон Пагано, това е масажи на гръбначния стълб. Пряко свързва нарушенията на храносмилателната система при псориатиците с гръбначния стълб. И действително това е така. При болни с псориазис много често има нарушения в гръбначния стълб, стара травма или дископатия, дискова херния, и то не само на пояснокръстния отдел, но и на шийния и гръдния отдел на гръбначния стълб. Та, масажите помагат много, още повече, че той изтъква, че пропускливостта на колона, на червата, също при някои хора влияят и утежняват псориазиса на Ви хората. Вие очертахте един широк кръг от провокиращи фактори. Да, така е. Общо взето всички тоест, сме застрашени. Тоест, трябва да се пие вода литър и половина, запек не трябва да има човек, за да върви псориазиса към подобрение. Т.е. храносмилателната система трябва да се изчисти също от токсини. Споменахте за диета. Каква включва тази диета? Диетата включва няколко плодови дни. Може на ябълкова диета, може на цитрусова диета или пък на смесена такава плодова. Като се пият чайове и вода през това време също. И сутрин и вечер се приемат по две супени лъжици зехтин. Зехтина е много препоръчителен. Това няколко дни един след друг, нещо като плодовата диета, която е за отслабване. Това са 3 дена плодови, да. При хора с нормално телесно тегло и псориазис се прави това. При хора с тежко, с високо наднормено тегло, хора много едри, се правят и клизми. Това също и се удължава този период на диетолечението с плодова диета. Тоест тази плодова диета, освен за сваляне на килограми, има и лечебни ефекти. Има определено лечебни ефекти. Оттам нататък вече следва диетата за цял живот, която травмира много пациентите. А след плодовата идва един четвърти ден, в който се приема зелен зеленчук, зелена салата и кисело мляко обезмаслено. Да, да, това традиционна диета за отслабване. Да. Тридневни плодови с след което зелени. Обаче следва тежката живот, така диета за цял живот и това, което като се каже на пациента, той изпада в така възмущение. То нормално. Възмущение. Да му кажете на един човек, че цял живот трябва да бъде на някаква диета, хранителен но режим. Тя, пак казвам, че има резон, защото определено аз ви казах, че отделителните органи са нарушени при един псориазис. Изключая фамилния псориазис, нали?
при псориазис, който идва на 30, на 40, на 50, на 60 години псориазис, там имаме нарушения в бъбреците, в черния дроб, определено. В червата, определено. В белия дроб също. Когато тези органи са нарушени, дори да било една стеатоза, пак казвам, на черния дроб, една масна дистрофия на черния дроб, един жлъчен мехур с камъни, също може да доведе да предизвика псориазис. Когато има нарушение в отделителните органи на организма, се включва кожата, която е резервен отделителен орган. Така. Тя като резервен отделителен орган обаче не може да спаси едни високи нива на асат-талат, на чернодробните ензими или на креатинин, когато бъбреците са нарушени и кожата се възпалява. Това е генезата на псориазиса. Затова има резон в изчистването на токсините в диетичното лечение на псориазиса. И какво представлява? Определено и аз имам пациенти, които намалявайки теглото и втория път, когато дойдат на преглед, ги виждаш, че са променени, е променен и псориазиса и то много в посока на подобрение. Така, разбрахме, че абсолютно, нали, закономерно има резон в това да се спазва този хранителен режим, тази диета. И какво представлява тази диета? Сега, тази диета се нарича алкализираща, нарича се червена диета. Тя, между другото, е дадена от много отдавна и някои, много от нашите пациенти познават професор Златко Пенев от Варненската клиника, който лекуваше много успешно псориазис. Диетата на Джон Пагано почти едно към едно съвпада с диетата на професор Златко Пенев, с изключение на единствено на цигарите и на кафето, които нашия професор беше по-толерантен. Абсолютно. Нашия професор Пенев беше по-толерантен и той ги разрешаваше. Разрешаваше цигари и кафе. Друго си е българската школа. Българската школа. Но червените домати не ги разрешаваше. Така ли? Да. Тоест тази диета нищо червено не се разрешава. Така ли червената диета? Тази диета е червена. Изключват се червени меса, червено вино, червени плодове, боровинки, да речем, ягода, малина. Динята не се изключва. Изключва се червена пиперка, червен домат. Всичко червено? Почти всичко червено, да. С изключение на червения домат, другите неща, които споменах като плодове, не са голяма беда и да се нарушат. Също и за българина, червения домат, аз не зная как напълно би могъл да се изключи, защото той е наша традиционна храна. Розовия домат, така че, не е червен домат. Да, така че нека хората да го знаят и да го имат предвид. Намалявайки консумацията на червени домати, намалява и сърбежа при псориазис. Това обаче, какво казвате, хранителен режим за цял живот, така ли? Това е хранителен режим за цял живот. Сега, тази диета включва забрана на картофовата група растения, което е още по-тежко. Нали? Но пак казвам, че познанието е много важно. Познанието на болестта води до контрол над болестта. Така че аз държа хората да знаят какво трябва да правят. А това, че няма да го изпълнят 100%, това е ясно. Но всеки ангажиран към със здравето си човек ще ограничи тези неща до някъде. Картофовата група растения се забранява, където, за съжаление, влиза нашия картоф, който също е традиционна за българина храна. Морено, нали, синия патлачан, лютата чушка, червения домат. По още един параграф, освен че е червен и влиза пак в картофовата група растения, която се забранява. Червения домат е картофово растение. Така. Да. Да не проявявам липсата на познание по биология, обаче съм изненадана. Домата, картофа, мореното,
Лютата чушка са картофова група растения. Тютюна спада към картофовата група растения. Как можахте да причислите и тютюна? Затова не съм аз. Аз също не знаех и много се изненадах. Специално за тютюна, пък аз и за домата. Аз за тютюна се изненадах изключително много, че той е картофово растение и той, влизайки в тази група, се забранява като цигари. Да, пак да се върнем към българската школа. Нашия професор го разрешава. Той го разрешава. За ваше успокоение, сега. Не за наше, ние не сме пушачки тук и трите, но все пак сме толерантни към различните хора. Тази диета се нарича още алкализираща. Значи, храните се разделят по групи по няколко параграфа. Ето, един от критериите е тяхното pH. Тоест, разделят се на храни с алкална реакция, неутрална и кисела реакция. Диетата на Пагано е алкализираща. Тя препоръчва 20% от храните, които приемаме дневно, ежедневно, да са с кисела реакция, а 80% да бъдат с алкална реакция. Между другото, вие сигурно по-добре от мене знаете, че сега тази теория за алкалните и киселинните храни е много модерна, когато става въпрос за всякакви болести. Скоро четах теория, че киселинните храни предизвикват рак. Затова трябва да се ядат, нали, алкални храни. Да се алкализират. Така че не става въпрос в случая. Това, което говорите, не става въпрос само за псориаз, става въпрос и за много други заболявания. А също е и за екземите. Да. Диетата е същата, алкализираща, е диетата и при екземи, като изключиме картофовата група растения, там се разрешава. Не е толкова строга. Да, не е строга. Тоест, това, което но ягода малина пък се забраняват, смокина, киви, като зърнисти при екземите. Да, така че има това, голямо казвате, покритие. Това, което е добре да го слушаме и за други заболявания. Голямо да покриване между диетата за псориазис и екзема. Те са почти, бих казала, идентични. Та, кои са алкалните храни, може би е интересно да се каже, кои са неутралните и кои са киселите храни. Алкалните храни са зеленчуците. Всички? Зелени зеленчуци, плодове, ориза, лимона е алкализиращ. Странно, но е така. Лимона. И на мен беше странно, когато го прочетах наистина. А вие го прочетохте. Е точно да, така. То в тези нали, обяснения. Да. Ние си мислихме, че лимона съдържа киселина, но той съдържа не лимонина, ами нещо друго. И то аз друго. Така си мислих, понеже лимона е кисел. Да, лимона е кисел, но той алкализира храносмилателния тракт, както и целият организъм. Зеленчуци, ориз, лимони. И се препоръчва при псориазис 1,5 литра вода, пак казвам, защото това е много важно, с изцеден лимон по възможност да се приема като алкализираща субстанция. Ориза, лимона, неутрални, с неутрално pH са млечните продукти. Така. Тоест... Млеката, млечните продукти. Като при псориазис не се препоръчват пълномаслени млечни продукти. Тоест сметана, краве масло, биволско овче мляко и пълномаслено краве мляко не се препоръчват, а обезмаслените, нискомаслените, каквито са в търговската мрежа. Всъщност, от мазнините се препоръчва зехтинни олио, а не краве масло, свинска мас, още повече маргарин. Се изключва напълно. Той е маргарина, по принцип, така трябва да се избягва за много неща. Да. Киселинизиращите храни са месата. Месата, никакви хляба, меса сега тестените... не разрешавате в тези алкални диети. Нищо подобно няма. Казвам, че месата имат кисело pH. Но има добри меса, които заедно с пълнозърнестия хляб, така. И той е, значи хляба също е, тестените произведения също са с кисела реакция. Но те, киселите храни, трябва да бъдат 20% от ежедневния ни внос на храна. Така че не се забранява месо. Препоръчват се леки меса. Заешко, агнешко, птичи меса, всякакви птичи меса, с изключение на патешкото месо за България, което е твърде мазно. Но понякога и това може. Стига да не е система. Свинско също понякога
пак казвам, стига да не е ежедневно и да е навик на пациента да яде само свинско месо. Да, то свинското месо е по-тежко. Тежко е, да. Не е такава лека. Докато агнешко, пилешко, заешко, това са да. Телешко също може да се приема, но от по-младо животно. Сега, значи, не толкова рестриктивна тази диета. Не се забранява месо, не се забранява яйце, не се забранява ориз. Картоф, домати по-рядко да се приемат, но не е толкова драстична диетата, когато се разгледа детайлно. Но има определено забранени неща. Значи, до тук беше пожелателно. Нали? Така, стигаме до забранени. Стигаме до забраните. Забраняват се преработените меса. Това са всички колбаси, шунка, пушени меса, всякакви луканки и така нататък, наденици. Пита се, пациентите винаги ме питат, ама ни домашна наденица също е, преработено месо. И преработена риба, нали? Веяна, пушена, солена и така нататък. Препоръчва се месата да са печени, варени, готвени, приготвени пресни, термично пресни в момента. Да. Защото преработените меса изискват прекалено много ензими и киселини да се отделят от храносмилателния тракт, за да бъдат обработени. Да. Друго, което се забранява, това е първото. Друго, което се забранява задължително, е алкохола. Вие ги убихте алкохола, направо вашите пациенти. Сам по себе си... Кафе, алкохол. Да, сам по себе си алкохола. Саламите. Имам пациенти, които ликвидираха псориаза си, спирайки да приемат концентрат. Сериозно? Да. Само заради това, че се спрежат? Само с това. Само с това. Само с това. Така че... Не зная човека доколко наистина е адаптиран към алкохола. Ние явно не сме приспособени да приемаме и да обработваме твърд алкохол. А от лекия алкохол се допуска половин чаша вино с половин чаша вода. Половин чаша бяло вино. Да. Так му щях да кажа чудесно и вие казахте бяло вино. И аз си помислих за червено вино веднага. Да? Газирани напитки се забраняват. Газирани напитки. Забраняват се... Тук, по принцип, газираното не е много кафето. Добре за организма. Кафето. Стигнахме до кафето, но... Кафето, освен че е възбуждащо нервната система, което не търсим при псориаза, са тъкмо обратното. Изписваме седативна терапия, изписваме противосърбежни средства, които също имат седативен ефект, дали? Mm-hmm. С цел да се балансира психиката и нервната така. Система и балансиране на стреса. Така че кафето, колата абсолютно се забранява, тя е много силно възбуждаща напитка. Арабски, индийски и така нататък чайове, които са много възбуждащи, също се забраняват, а се препоръчват билкови чайове. Това е много препоръчително. В книгата се посочва чай от американски жълт шафран, който трудно тук се намира при нас, но пък имаме лайка. Препоръчва се лайката като аналог е много добър, лайка. Да. А и всички много наши билкови чайове, да. Които отвари, които приемаме и които няма как да навредят, те действат очистително и, да. И подпомагат отделителните функции на всички органи. Отделителни, така че няма защо да навредят. По-специално чай от отвара, нали, варене на семки от диня. Варене на семки от диня. Могат да се събират, да се щукват, да се варят. Да. Динята, казах, че не е забранена. Дори българска е диетата. 20 дена диня плюс сирене. 20 дена диня с сирене? Да, диня с сирене. Без нищо друго, ами аз съм която чувала е строго очистителна. 10-дневна диета за да. Такава очистителна, каквато вие казвате, и за отслабване, ама да. 20 дена не бях чувала. Динята не, е ли тежка не трябва, 20 дена, не трябва да бъде грубо целулозна, защото дините са много различни. Има такива с груба целулоза и има такива с нежна целулоза, които
могат да се приемат и са по-подходящи за тази диета. А сега февруари месец, като започнахме да говорим, че месеца с най-голям срив по принцип на имунната система, подходящ ли е за такива диети? Казахте не, тази тридневната, примерно мене ме заинтересува, защото... Августа, септември. Не, говоря нашите за тридневната дни... плодовата диета, примерно сега. Ако някой си реши да я направи за разтоварване, за прочистване. Да, няма ли това да отслабя още повече? Препоръчва се и това. Препоръчва се и на всеки човек над 40 години да има един плодов ден в седмицата. Да. И един воден ден, което не е нищо фатално. Лошо и нищо... Да, това ще се отрази. Няма да се отрази на теглото, на телесното тегло. Няма да отслабне човек, но пък ще се активират така отделителните органи и защитните сили да, някъде. Да, да. Добре, да направим такова прочистване, защото прочистване. Ти направо ме стреснахте тук, ама така е. Не, и ме стреснахте с това как се дотоварват всички органи от всичко и как да. Това влияе върху всичко останало. Вижте, наскоро прочетох нещо, което е много интересно. Диетата за един човек болен от псориазис не трябва да се превръща в стрес. Какво прочетох? Прочетох, че е направено проучване при хора, бизнесмени, които живеят не спазвайки никакви природосъобразни хранения и да, така. Да, да. Алкохол, прехранване, много стрес, много динамика, всичко лошо събрано на куп. Тия хора са с кръвно, с холестерол увеличен, чернодробни ензими увеличени, затластяване, нали, с всички екстри, какво да кажа, всички схемична болест, да кажа, на сърцето и всички екстри, с метаболитен синдром, с диабет, да речем, с всичко. Разделят ги на две групи и едната я подлагат на строга диета, лекарства, природосъобразен живот, тренировки, физически упражнения и всичко природосъобразно, което можете да се сетите. А другата група я оставят на самотек. Какво се оказва? Подозирам. След колко месечно беше? Мисля, че 6 месечно беше проучването. И накрая се оказва, че тази група, която е оставена на стария начин на живот, има по-добри показатели от тази, която вече живее здравословно. Защото това е стрес, казвам. Това е стрес. Ох, ви не трябва... Я се чудя, защо не диетата... диетата не трябва от да се превръща. От природосъобразния си начин да, на живот. Да. Уникално и аз бях поразена, че няма да се подобрят показателите на тези хора за цели 6 месеца, а на другите ще си останат по-добри. По-добри. Да. И даже може и да се влушат, като си подложат нивата на стрес. На холестерола, на атеросклерозата, да, те се повишават, защото тези хора се подлагат на още един стрес, освен работата им. Те докато вече мислят какво да, да пинат, какво да хапнат, да се разхождат, неща, които за тях са необичайни и може би насилие над организма, да не пият кафе, да не пият алкохол. Това са големи ограничения. Да. Всички големи ограничения предизвикват стрес. Да. Да. Което не тоест, трябва, не трябва да, да се случва. Вманячваме. Не, както не вие казахте, това е добре като отправна точка. 80% от храната ни, ако е алкална, 20% все пак да си позволяваме. Важно червено месо. Да. Важно е познаването на болестта да. И контрола, доколкото е възможно. И така, за да приключваме, понеже времето ни нали, напредва, вие отдавна, вие сте така лекар с голяма практика, отдавна наблюдавате много различни случаи. Казахте един интересен пример, че примерно един от пациентите ви се е преборил с заболяването само като е спрял алкохола. Да. А тези, които спазват този хранителен режим, как се чувстват? Какво показват вашите наблюдения? Имам пациенти, пациентки. Жените са по-склонни, може би имат повече воля да пазят диета и когато им се препоръча да намалят теглото, го правят. Такива жени имам пациентки, които си ликвидираха псориазиса. Или остана до едно стационарно ниво, се казва, да като на единия лакет има едно петънце, което не нарушава не качеството им на така, живот. Точно така. Не е фатално. Да. Тоест, жените диетата... са по-волеви. Да, да. Но искам да кажа, че диетата
много помага в овладяването на болестта. Вие можете да гарантирате. Разбира се, че помага. Аз прилагам комбинирано лечение с старите неща, които цял живот съм лекувала с тях. С кортикостероидни мази. Нали? Да. С катранови деривати, с детранолови деривати, с обичайните хапчета, които изписваме, витаминотерапия, защото витамина е недостатъчен в кожата при псориазис. Има хапчета, има такива лечения напоследък с билки, с растителни средства. Има псориазал плюс, да речем, неопсорал, има хапчета, които вътре съдържат билки, помагащи при псориазис и съдържащи целия комплекс от витамини, които са необходими при псориазис. Попълват някаква липса. Да, т.е. такава комбинирано лечение на традиционни и нетрадиционни методи, общо взето гарантира на така един добър успех, ако не е напълно излекуване, защото вие казахте, че никой не дава прогнози. Все пак говорим за леки, средно тежки и, да, и умерено тежки форми на псориазис, а не най-тежките, където еритродермичните тежките форми вече няма как да не се лекуват с цитостатик, да речем, с тежки средства. Много ви благодаря, много ми беше интересно да слушам. И това, което казахте, установихме, нали, всички тук, че се отнася не само за конкретното заболяване, за което говорим, а въобще, ако искаме да се чувстваме по-добре, така бива да спазваме един хранителен режим, да не го казваме диета, но и поне да наблюдаваме нещата. Да, доколкото разбрах, и водата е една много важна част. Много важна. Литър и половина на ден вода. Литър и половина вода. Сиден и седен лимон. Това няма да навреди на никого, но... Да, по възможност. Да. По възможност. Добре. Добре, много ви благодаря. Това беше доктор Каля Маринова. Изключително ми беше интересно за кожните заболявания, но чухте, че хранителният режим, това, което ядем, това, което пием, се отнася не само за кожните заболявания, а за цялото ни здравословно състояние. Надявам се, че ви е било полезно.